На това място ще бъдат изградени 7 лаборатории, които ще обединяват екипи от различни факултети, като по този начин учебно-изследователската работа ще премине на по-високо ниво, обясни ректора на Русенския университет, член-кореспондент професор Христо Белоев. Технопарка е една идея, за което ние преди една година лансирахме. Получихме в края на миналата година целева субсидия от 1 милион лева, като първи транш, остават още 2 милиона. На фаза сме идейни проекти готови и да минем към проектиране. Този център ще се намира между втори корпус и средното училище по европейски езици, с което по улица Студентска, с този новия център, втори корпус, ректората и Канев център, университета ще изглежда превъзходно. Една много добра архитектурна композиция, с което ние се постарахме ректората, което е емблемата на университета, останалите сгради да се впишат по някакъв подходящ начин и да съчетаем традицията с модернизма. Там ще е двоетажна сграда с 7 големи лаборатории по над 200 квадратни метра и в друго тяло, второ тяло към този нов, то ще бъде учебно-изследователски център. Там ще се базира факултет обществено здраве и здравни грижи. По този начин университета ще направи една много голяма крачка и в научно-изследователската работа, с което ще дадем шанси за развитие на нови проекти. Най-късно януари-февруари до година ще бъде обявена обществената поръчка и още април може да започнат строителните дейности. Очаква се новия учебно-изследователски център да бъде изграден до края на следващата учебна година.